Коринтският проблем на църквата. Част 7. Моето проповядване е добро за нищото. Картър Конлан, 20 април 2008 година. Проповядването ми е добро за нищото. Накрая всички ще се съгласим с това послание. Слава на Бога! 1 Коринтяни, 2 глава. Моето намерение днес е да ви доведа до съгласие с заглавието на това послание. Искам, когато излезете от тук и отидете на работа в понеделник сутринта, искам да кажете на хората, с които работите: проповядването на моя пастор е добро за нищото. Напълно съм сериозен за това. Ако ме срещнете по улицата, посочете ме и кажете: пасторе, проповядването ти е добро за нищото. Аз съм сериозен за това. Ще разберете, като минем през него. 1 Коринтяни, 2 глава. Отче, аз се моля, Боже, благодаря ти за помазанието на Святия Дух. Святи Душе, ако ти не си тук, каква загуба на време ще е това? Но защото ти си тук, има надежда, живот, сила. Господи, свръхестественото е тук, защото ти си тук. Боже всемогъщи, моля те, отвори всяка затворена врата. Дай зрение на всички очи, които са слепи. Моля те, Отче, в името на Исус да дадеш сила на тези, които са уморени и слаби. Повдигни падналите. Моля те, Господи, да направиш чудеса в това място днес. Дай дарби в живота на хората, където има празнота. Моля те, Боже, направи нещо отвъд нашите плътски разбирания, така че всичко, което да можем да направим, е да пляскаме с ръце, да танцуваме и да хвалим святото ти име. О Боже, доведи църквата си до тази победа, която е за нас чрез Исус Христос. Отче, благодаря ти. Помажи ме. Докосни ме, Святи Душе. Докосни ума ми, докосни тялото ми. Боже всемогъщи, не искам да има нито една частица от моето собствено разбиране в това послание. Искам то да дойде единствено от небето. О Боже, когато ние идваме към този олтар днес, аз се моля да извират песни на радост. Моля те, Боже Господи, да направиш нещо. Нека този ден да бъде отбелязан като ден, о Боже, в който ти дойде и даде ново видение на твоите хора. Господи, ти направи нещо свръхестествено в едно толкова объркано и мрачно поколение. Отче, аз ти благодаря за това и те хваля в мощното име на Господ Исус Христос. Амин. Между другото, този следобед в 3 часа и в 6 часа тази вечер, брат Питър Спакман е при нас. Той е човек, който е бил спасен в затвора. Аз вярвам, той е бил използван от Господ в последните 12 години. По-специално той е провел 300 библейски училища в затворите в Русия, Европа, САЩ и Южна Америка. Затварял се е сам в някои от най-лошите затвори и е проповядвал Евангелието и хиляди мъже и жени са дошли до Христос. И наистина, той е мъж призован от Бог като евангелист в нашето поколение. Той ще говори в 3 часа и после от 6 часа. Аз искам да доведете всеки окаян човек, който можете да намерите в Ню Йорк Сити, и да го доведете тук, защото те ще чуят послание. 25 минути евангелизационно послание и много малко затворници могат да се противопоставят на Божия дух, когато той дойде на този човек. И посланието е убедително. Доведете ги тук. 1 Коринтяни, 2 глава, от 1 до 10 стих. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост да ви известя Божията тайна, защото бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исуса Христа, и то Него разпнат. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперех, и говоренето ми и проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, но с доказателство от духа и от сила, за да бъде вярването ви основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Обаче ние получаваме мъдрост между съвършените, ала не мъдрост от този век, нито от властниците на този век, които преминават, но получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докарва слава.
Никой от властниците на този век не я е познал, защото ако я бяха познали, не биха разпнали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешко сърце не е дохождало, всичко това е приготвил Бога за тия, които го любят. А на нас Бог откри това чрез Духа, понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Павел отправя това изявление към църквата в Коринт. Вие знаете, че Коринт е църквата, която е била до голяма степен повлияна от обществото около нея. И това влияние, което все още не е било напълно премахнато, и тази определена църква е била в опасност да бъде доведена наистина до безсилие. Когато църквата започне да бъде водена от мислите, които се произвеждат само в сърцата на хората, тогава църквата е в голяма опасност да изгуби свръхестественото и да започне да ходи в естественото. Това ходене е призовано да бъде свръхестествено ходене с Бог. Павел каза в стих 5: вашата вяра не трябва да е основана на мъдростта на хора, а на Божията сила. С други думи, вие не трябва да разбирате и да обяснявате всичко. Ние не трябва да имаме методолози, защото не чрез методологията е роден живота на Христос в нас, а чрез вяра в това, което Бог е изрекал. Павел каза в стих 7: ние говорим Божията мъдрост в тайна. Това е скрита мъдрост. Не е скрита за нас, които знаем Христос, или най-малкото би трябвало да е така, но е скрита за тези извън Божият живот в Христос, чрез силата на Святия Дух. Това е скрита мъдрост. И това е определено от Бог преди светът да е създаден. Тогава Бог е мислил за теб още преди светът да е бил създаден. Той е говорил неща за теб, говорил е неща за твоят живот, какво ще бъдеш ти, не по собствени заслуги, но поради Него. Какво ще се случи на теб? И това е било определено, казва Павел, преди сътворението на света, ако ти и аз можем да проумеем това. Преди ти да си бил формиран в майчината си утроба, независимо от обстоятелствата, те не са му попречили. Той е мислил неща за теб. Той е говорил неща за теб преди още света да е бил оформен. Той е мислил и говорил неща за наша слава. Думата слава на гръцки означава Бог да бъде доведен до издигане чрез нас. Така че Бог е мислил за теб и Той вече е говорил неща, които ти не можеш да чуеш с плътските си уши, но можеш да ги чуеш, когато Святия Дух дойде в твоят живот. И Той е мислил как ще те вземе и в какво ще те превърне, къде ще отидеш, как Неговото име ще бъде прославено в твоят живот. Слава на Бога! 1 Коринтяни 3 глава 19 стих Павел каза: мъдростта на този свят е глупост пред Бога, колкото и мъдър да стане света, пак ще бъде глупост пред Бога и все още ще е далеч от Божията слава. Ние не можем да видим себе си в този живот, който Бог ни донесе чрез Христос. Павел каза: мъдростта на естествения човек е уловена в неговото собствено хитруване. Това означава, че се опитва да пробута нещо долно качество. Виждали ли сте турист в Ню Йорк Сити да купува часовник от някой затъгъла, от тези, които стоят на масичките си? Те си тръгват и се радват, че са си купили часовник за $25. Ние всички знаем, че можеш да го вземеш за $8. Ако си по-настоятелен, можеш да го вземеш и за $6. Ако не сте турист в Ню Йорк, знаете, че те плащат по $3.50 за тези часовници. И те правят китките ви зелени и може и да работят един месец, ако сте късметлия. Но мъдрият, в кавички човек, върви по улицата с часовника си за $25 и твърди колко добра сделка е сключил и колко е умен. И за това говори Павел. Тези, които са влезли в Божието царство, но са довели със себе си този светски менталитет, биват уловени от собственото си хитруване. Те вървят със своя фалшив продукт. Те излизат от Божия дом с всичките тези стъпки, които самите те си измислят как да живеят богоугоден живот, как да правят това или онова. Те купуват нещо с ниско качество, защото не желаят да отхвърлят тяхното си мислене и да оставят Святия Дух да започне да ги води. 1 Коринтяни 4 глава 19 и 20 стих. Слушайте какво казва Павел. Аз ще дойда при вас скоро, ако Бог позволи,
и ще видим какво са говорили тези, които надуто се превъзнасят. И аз ще дойда и ще изпитам не думите, но силата им, защото Божието царство не се състои в думи, а в сила. Павел каза, че истинската мъдрост не идва с превъзнесено, безсилно говорене, но с сила, и на гръцки думата сила означава способности, дадени от Бог. Има божествено даване на сила. Ако Бог говори чрез мен тази сутрин, ако вие чувате нещо от Бог и вярата расте във вашите сърца, и колкото и невъзможно да изглежда това, ако Бог говори, има и божествено даване на сила, когато се съгласим с Бога. С други думи, Бог ни прави такива, каквито ние никога дори не сме се надявали да бъдем чрез собствените си сили. Да бъдем заведени на места, за които никога не сме се надявали, че ще отидем. Ние сме доведени до неща, които не можем да купим. Нямаме ресурси да направим това, нито да го измислим. Павел каза, не е в красноречивото говорене. Коринската църква е била паднала във възхваление на много харизматични и много надарени говорители, но техните думи бяха празни. И всичко, което могат да направят, е да водят хората до дълбоко плътско ниво. Дълбоко потъване в човешкото мъдруване и измислене. Павел знаеше, че това е безсилно. Павел каза, по-добре да дойда в слабост. Бог ме избра не защото съм красноречив говорител, но ме избра, защото стоя пред вас в слабост, в страх, в треперене. Павел каза, но вие сте нашето послание, защото знаете, че когато ви говорих, нещо от Бога се написа на вашите сърца. Павел каза, нямам нужда от препоръка от някого. Вие знаете, че когато дойдох и започнах да говоря, нещо свръхестествено стана във вашите сърца. Божията писалка гравира нещо, което стана част от вашия характер. И Павел каза, това е единствената препоръка, от която се нуждая, че вашият живот е бил променен чрез славата и силата на всемогъщия Бог. В стих 20 каза, Божието царство не е думи, а сила. В това божествено даване на сила от Бог. По-късно, в глава 15 от първото послание към коринтяните, в 12 стих, Павел каза, как някои между вас казват, че няма възкресение от мъртвите? Как това стана? Кой говори тези неща? Защо те са били говорени? Може би те показват дълбочината на проблема, който е станал в Коринт. Вижте, когато плътският ум започне да води църква, има като резултат безсилие, което води до безнадежност за бъдещето. Това е точно онова, което даде началото на тази теология, защото те не живеят възкресенски живот. Има загуба за надежда, за бъдещето, и ако аз трябва с ума си да измисля сега нещо, ще измисля нещо просто за бъдещите дни. Ето защо Павел каза в стих 22, в Адам всички хора умряха, но в Христос всички ще имат живот. Аз не искам да слушам от умовете на мъже и жени, аз не желая да слушам от плътското. Не искам човешки мнения за Бог, не ме е грижа за човешките мнения за Бог. Аз искам да слушам това, което Бог казва чрез Святия си Дух. Защото в Адам всички умряха. Ако аз слушам това, което идва от плътската мъдрост, която е дадена на повечето хора, ако това е нещо, което аз слушам, аз ще умра духовно. Няма да мога да завърша това пътуване. Ще загубя сърце за настоящето, ще загубя надежда за бъдещето. Но в Христос всички ще живеят. И това се отнася за живота на някой друг, който живее в мен. Трябва да е някой друг, не това, което съм аз, а нещо различно от това, което притежавам, което ме води на това пътуване. Притчи 3.19 казва, Бог чрез мъдрост сътвори земята. Това е мъдрост. Спомнете си, Павел каза, ние проповядваме тази скрита мъдрост, съществувала преди сътворението на земята за наша слава. Павел каза, Господ сътвори земята чрез мъдрост. Притчи 9.1 казва, мъдростта съгради дома си, издяла 7-те си стълба. Типично за това, което се говори в тази притча е, тази къща на мъдростта стои на 7 стълба. 7 в Библията, нямам време в момента да го изследвам в дълбочина, но 7 говори за завършеността на Бог. Има 7 църкви в Откровение. За 7 дни беше създаден света. На 7-я ден Бог се почина от делата си. Автора на Евреи казва,
Стремете се да влезете в почивката на седмия ден и спрете да се занимавате с вашите дела, както и Бог спря от неговите. Спрете да се борите по плът. Спрете да се опитвате да правите нещата да стават. Спрете да се опитвате да разберете всичко. Бог е завършил своята работа. Мъдростта построи дома си на 7 стълба на завършената работа на Христос на Голгота. Битие 1 глава, ако отидете там във вашите Библии, моля, не искам от вас да разглеждаме твърде много стихове, защото ще ни отнеме твърде много време, за да минем през всичко това тази сутрин. Но Битие 1 глава ни казва в стих 1. Това е първата книга в Библията, ако сте нов в Господа. Там се казва: в началото Бог създаде небето и земята беше безформена и мрак покриваше бездната. Тази тъмнина на иврит означава фалшивост, невежество, скръб, слепота. Това е сякаш светът под осъждение или в гроба. Точно това означава. Всички тези неща, мрак, това е прототип на човек без Бога. Човешкият живот, живян без предаване на Божията мъдрост в Христос. И тогава Божият дух се задвижи над повърхността на водите и Бог каза: нека бъде светлина, и стана светлина. Слава на Бога! Завършената работа беше направена от Христос на Голгота. Независимо от това колко мрачно е във вас днес, независимо от това колко трудно може да изглежда, може да се чувствате като че сте под осъждение, може да се чувствате като че вашият живот е вече в гроба. Остава само някой да постави капака върху вас и пръста отгоре. Но ако позволите Божият дух да дойде върху вас, ако позволите на Святия Дух да ви докосне, ако позволите на Бог да започне да ви говори, всичко започва да се променя. Божият дух се движеше на повърхността на тази слепота, отхвърляне и мрак. Това е осъждение, като че сте вече в гроба, но Божият дух се движеше над това и Бог каза: нека бъде светлина. Бог няма нужда от нищо, хора, за да направи нещо. Всичко, от което Той се нуждае, за да направи нещо, е нищо. Той просто се нуждае от нищо. Слава на Бога! Нашият проблем е, че ние мислим, че сме нещо. Ние мислим, че имаме нещо, което държим. Ние мислим, че имаме нещо, което да занесем на Бог. Ние мислим, че имаме нещо добро в нас, което не искаме да пуснем. И понеже не искаме да признаем, че сме нищо без Бог, ние се продаваме за много по-малко от това, което Бог иска да направи в живота ни. Бог се нуждае от нищо, с което да работи. Слава на Бога! Има толкова много хора, които са блокирани в тяхното мислене, че са нещо в тяхното поколение и по този начин я няма Божията сила. В Божия дом ние загубихме връзката с свръхестественото. Ние сега ходим в естественото, навсякъде по целия свят и в Божието царство. Не навсякъде, благодаря на Бог за това, но на твърде много места хората ходят по плът. Защото всеки е фокусиран да бъде нещо. Докато Бог каза: аз не мога да работя с нещо. Аз се нуждая от нищо, за да работя с него. В Римляни 4 глава, 17 стих, Павел говори за Авраам. Авраам повярва на Бог, който оживява мъртвите и извиква в съществуване неща, които не съществуват. Бог даде на този човек обещание, като му каза: живот ще дойде от тебе. Но той и неговата жена бяха преминали възрастта да имат деца. Павел каза: той повярва на Бог. Той повярва, че Бог е способен да извърши това, което е казал. И той не се съобрази със своето тяло, за което писанието казва, че беше мъртво. Но той повярва в Бог, който извиква неща, които ги няма, също като че ги има. Слава на Бога! Помисли за Битие 2 глава 7 стих, когато Бог направи човека от пръста на земята. С какво той трябваше да работи? С нищо. С пръст. Той погледна един ден към земята, а аз дори не мога напълно да разбера това. Помогни ми, Боже! Той погледна към земята и имаше само пръст. И не зная дали той направи нещо с ръцете си, но той направи човека. И писанието казва, че той го е направил от нищо. От нищо. И той вдъхна в ноздрите на пръста и човека стана жива душа. Слава на Бога! Разбираме ли, че това е Бог, за който говорим днес? Това е Бога, който срещаме. Това е Христос, който умря на Голгота.
Той вдъхна в нищото и това нищо стана жива душа. Помисли за съзидателната сила на Бог, която се изявява перфектно в празнотата, и от тази празнота стана чудото на човека, който със силата на своята мъдрост и ум се отдалечи от Бога, който му даде живот. Така че човекът е направен от нищо и от това нищо, по Божието Слово, човекът стана нещо. И това нещо започна да мисли, че е като Бог. Точно това се случи. И той излезе от Божието присъствие. Ето какво прави човека в продължение на хиляди години, докато обикаля по земята и се опитва да събере отново онова, което инстинктивно знае, че е загубено. Ако ти не познаваш Христос днес, дори не си и въобразявай да се опиташ да ми кажеш, че си намерил това, което търсиш. Ако това е така, ти не би седял тук днес. Ти инстинктивно знаеш, че си загубил нещо. Ти следваш всяко нещо, четеш всяка книга, опитваш всяка теория, но тази празнота в тебе продължава да съществува, защото ти си създаден по Божий образ и за Бог. Не можеш да се върнеш при Него, ако не разбереш, че си нищо без Него. И така, човека умишлено търси и се хваща за всяка форма на мъдрост. Те биват умъртвявани за тази фалшива мъдрост, чрез която те са се посветили да трупат състояние. Павел каза, тази мъдрост е глупост в сравнение с това, което е в Божият ум. Човека може само да види обстоятелствата и ако решението е твърде сложно за неговия ум, той заключава, че ситуацията е извън възможностите на Божията сила. Плътският човек не вижда път от тази ситуация и се убеждава, че и самият Бог не знае как да го изкара от нея. Послушайте какво казва Псалом 78, 19 стих за децата на Израел. Те говориха против Бог и казваха: може ли Бог да сложи трапеза в тази пустиня? Това е плътският човек. Някой от вас може да стоят тук тази сутрин и да казват: о, ти не знаеш моят живот, ти не знаеш какво съм направил аз, ти не знаеш къде живея аз, ти не знаеш как аз мисля, ти не знаеш в какъв капан съм попаднал. Виж, ти не знаеш. Най-голямата опасност е не, че ти си хванат в капан, но е сърцето, което не се доверява на Божията сила и Божията любов към теб. Но слава на Бога, Той може да сложи трапеза в пустинята. Псалом 78, 41 стих казва: те се обърнаха и ограничиха святия на Израел. Те го ограничиха. Те казаха: Бог не може да направи това. Те отидоха на брега на огромното обещание. И колко по-различна би могла да бъде историята. Те отидоха до брега, изпратиха съгледвачи и казаха: да, всичко, което казва Бог, е истина за тези, които вярват, но не и за нас. Там има гиганти и ние нямаме сила и да отидем и да ги победим. Колко глупаво! Те се обърнаха и умряха в пустинята. Когато бях много млад християнин, имах една тайна молитва. Молех се с нея през цялото време. Бях много конкретен за това. По това време не бях говорител. Никога не бях говорил никъде. Нямах дарбата да застана пред някого и да отправя каквато и да била декларация. Много от вас знаят моята история. За да отида в колеж, аз трябваше да вземам хапчета, за да мога да вляза в класната стая. Защото ако трябваше да застана пред хората, аз се панирах и можеше да препадна по средата на стаята. Това не е човек, който би трябвало да се моли с тази молитва. Но след като се посветих на Христос, започнах да се моля: Боже, искам да спечеля 100 000 души за Теб, преди да умра. Бях много конкретен в моята молитва. Аз казвах: не искам да са само хора, които да излизат пред олтара, а да бъдат хора, които истински вярват и ще живеят за Теб през остатъка на техните животи. Аз знаех, че е извън пространството на това, за което можех да се надявам да постигна. Но това се случи. Спомням си, че преди няколко години бях в Нигерия. По нигерийски данни бяха се събрали някъде между 400 000 и 700 000 души. Аз не знаех точно колко хора бяха събрани на тази служба, защото не беше възможно от моето място да видя края на това множество. Във всяка посока беше като море от хора. Наистина не зная колко хора бяха там, но спомням си, че говорих евангелизационно послание и накрая направих призив. Много определен призив,
Защото ако извикаш хората да дойдат отпред, може да има убити в такава огромна тълпа. Така, че аз само ги помолих да се вдигнат ръцете. Направи го много, много конкретно. Ако нямате намерение да спрете да крадете, да се биете жените, да блудствате и всичките други неща, с които се занимаваха хората от това общество, дори не помисляйте да посрамвате Бога, като си вдигате ръцете. По този начин мамите себе си. Но ако искате да живеете за Христос, ако искате да отидете на небето като умрете, ако искате да познаете свръхестественото докато живеете, ако искате надежда за утре, вдигнете ръцете си. И трябва да са били най-малко 100 000 ръце, които се издигнаха на тази служба. По-късно, в хотелската си стая тази нощ, Бог беше до леглото ми и аз му казах: Господи, Ти отговори на молитвата ми, когато бях 20 годишен, в една служба. Ти отговори на молитва, на която на мен ми изглеждаше невъзможно. Ако би трябвало да разбера с ума си всичко това, би бил необходим цял живот, за да проумея как това е възможно. Но в една служба, Господи, в една служба Ти отговори на тази молитва. Аз видях това множество, това свидетелство, за което не знам да има записано колко хора са били спасени там, и очевидно аз не знам, Бог знае. Паднах на коленете си зад моето легло и Святият Дух ми говори и ми каза: Картер, не ме ограничавай. Не ограничавай това, което аз мога да направя с един посветен и предаден живот. Ако аз мога да застана сега тук, ако мога да се изразя така, като кажа на всеки, който е тук: не го ограничавайте. Не стигайте до точка, в която да мислите, че Бог не може да сложи трапеза в пустинята. Не правете нещо глупаво, както Саул направи. Измори се да чака за това, което Бог беше обещал, и пое всичко в собствените си ръце и се опита да измисли начин как да спечели битка, която не можеше да проумее. Защото това е духовна битка. Не правете тези неща. В Първо царе, нека да споделя това с вас, отворете на 1 глава. Това е история за една жена, която идваше всяка година да се поклани в храма. Тя се казваше Анна. Тя нямаше деца, утробата й беше празна. Всъщност, тя беше безплодна, казва писанието. Бог беше затворил утробата й. Нямаше живот в нея. В това общество това беше невероятно голям позор. Днес е по-различно, но за жена да няма деца е нещо като неудачник, пълна липса на реализация. Децата и семейството са били нещо много важно. Тя имаше враг, който я провокираше и винаги сочеше нейната безплодност. Ха-ха-ха, празна отроба, няма живот. За какво ходиш в храма? Няма живот в теб. Нямаш сили да донесеш живот. Ти ходиш седмица след седмица, година след година, но Бог не ти отговаря. И този враг я провокираше непрестанно. Много от вас днес имат враг, който ви провокира дори в този момент, като казва: чуй моя глас. Опитва се да ти каже: това не е за теб. Ти идваш и опитваш, но нищо не се случва. Няма промяна в твоя живот. Ти никога няма да родиш плод. Тя беше толкова провокирана от нейния враг, че тя ридаеше и нямаше желание да се храни. Само плач идваше в нейния дух и тя разбра: и ако това се случва с теб, това е предзнаменование, че Бог предстои да извърши нещо с твоя живот. Той изработва това ридание в теб. Той изработва в теб тази невъзможност да бъдеш удовлетворен от нещата, които стават около теб. И ти си сред тези, които идват в Божия дом и казват: Боже, аз не съм удовлетворен от това. Нека нещо да се роди от моят живот. Аз се уморих да бъда неплоден. Библията казва: тя се моли с искреността на сърцето си. Хора, някои си мислят, че трябва да бъдеш щастлив, когато се молиш. Не трябва да се съмняваш в сърцето си, че всичко ще бъде много добре, че това е като формула. Ще бъде много добре, по някакъв си начин Бог ще ти отговори. Но писанието казва, че тя дойде с болка в душата си и тя беше толкова натъжена, че дори не можеше да говори, само мърдаше устните си и се молеше с проста молитва: Боже, ако ти поставиш нещо в този празен живот,
каквото и да ми дадеш, аз ще ти го върна. Точно това очаква Господ. Тази жена стоеше там и казваше: аз съм празна, Боже, аз съм празна. Господи, нямам сила да родя живот. Моят живот е безнадежден, празен. Но ако ти ми поставиш живот в мен, аз ще ти го дам, за да ти служа. Аз ще ти отдам слава, Боже всемогъщи. Ти знаеш, и аз знам от писанието, че това бе рождението на Самуил. Бог я чу и даде велик пророк. Свръхестественото беше родено отново в царството на Израел. Едно естествено царство се ръководи от естествен, плътски човек. А Божият отговор на това е свръхестествен. Божият отговор на всяко поколение – раждане отново на свръхестественото сред неговите хора. Той взема нищото, този, който е никой. И на кого се молеше тя? Тя беше прототип на пръст, на нищо. И тя се молеше на нейният свят, могъщ и състрадателен Бог. Това каза Павел. Бог избира тези, които със собствена сила не могат и разбират своята нищожност. Те разбират нуждата си от чудотворната намеса на Бог. Той каза в стих 29 от първото послание на Коринтяните, 1 глава, че никоя плът няма да се прослави в неговото присъствие. Този, който е никой в неговия дом, никоя личност не може да застане и да каже: аз знам как да направя това, аз знам как да стигна до мястото, до което имам нужда да бъда, с моята собствена сила, с моето собствено размишление. И слава на Бога! Аз благодаря на Бог с цялото си сърце. Ако ти си нищо днес, Павел каза, моето проповядване е добро за теб. Моето проповядване е добро за нищото. Моето проповядване е добро за тези, които са нищо. Ако ти си нищо, моето проповядване е добро за теб, казва Павел. Слава на Бога! Слава на Бога! Ако ти си нещо, имаш още дълъг път да извървяваш. Но ако ти си нищо, това, което чуваш днес, може да преобрази живота ти. Не просто твоят живот, но и твоето семейство. Не само твоето семейство, но и твоят квартал. Не само твоят квартал, но и твоят град. И не само твоят град, но и твоят щат. Не само твоят щат, но и твоята страна. Не само твоята страна, но и света около теб. Ако ти знаеш, че си нищо, ако се нуждаеш от Бог и кажеш: Боже, постави нещо в моят живот и аз ще ти го върна за Твоя слава. Това е била постоянната молитва в моят живот и аз казвам в моето сърце днес: аз искам да отида по-надълбоко, по-надалече в Христа Исуса, отколкото някога съм бил. Ти и аз никога не трябва да се задоволим и да се настаним добре, където и да сме, докато целият свят не дойде до познанието на Исус Христос. Боже всемогъщи, Ти имаш мъдрост. Ти предопредели това преди създанието на света и това беше за мен и за Твоя слава. Ти трябва да бъдеш прославен чрез моя живот. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Чуйте края на песента на Анна. Чуйте какво стана след като тя роди този живот. Просто чуйте това с мен. И Анна се помоли. Първо Царе, 2 глава. Развесели се сърцето ми в Господа. Въздигна се рога ми чрез Господа. Разшириха се устата ми срещу неприятелите ми, защото се развеселих в спасението Ти. Няма никой свят като Господа, защото няма друг освен Тебе, нито канара като нашия Бог. Не продължавайте да говорите горделиво, да не излезе високомерие от устата ви, защото Господ е Бог на знанието и от Него се претеглят делата. Лъковете на силните се струшиха, а немощните се препасаха със сила. Ситите се пазариха за хляб, а гладните престанаха да гладуват. Дори безплодната роди 7, а многодетната изнемощя. Господ умъртвява и съживява, сваля в ада и възвежда. Господ осиромашава човека и обогатява, смирява човека и въздига. Въздига бедният от пръста и възвишава сиромаха от бунището, за да ги направи да седнат между князете и да наследят славен престол, защото стълбовете на земята са на Господа, който и постави на тях вселената. Ще пази нозете на светиите си, а нечестивите ще погинат в тъмнината, понеже със сила не ще наделее човек. Противниците на Господа ще се сломят,
Ще гръмне от небето против тях. Господ ще съди краищата на земята и ще даде сила на царя си и ще въздигне рога на помазаника си. Слава на Бога! Той ще ти даде сила. Той ще ти издигне. Той ще ти направи мъж и жена, които носят слава на Неговото име. Не чрез мощ, не чрез сила, но чрез моя дух, казва Господ. Твоята и моята част, която се изисква, е да признаем, че сме нищо. Гордият човек никога няма да приеме това. Личността, чието самочувствие е построено върху нейното служение, притежание, дрехи, титли, не може да приеме това. Те ще продължават да пишат книги, да разпространяват техните теории за благочестие, никога не познаващи свръхестествената сила на Бог. Но Куция ще напредва, слепия ще вика покрай пътя, прокажените ще излязат напред, тези, които са нищо и никой в обществото, ще заобиколят цялата религия и ще кажат: искам да прогледна, искам да бъда цял, искам да ходя. Слава на Бога! Толкова е просто, хора. Не знам как да го кажа. Ако ние само достигнем до място, където не можем да проумеем нищо и не знаем какво да правим и искаме да минем през тълпата, слава на Бога! Ако Святия Дух ти говори в твоята нищожност и ти не си както в твоя предишен живот да желаеш да бъдеш нещо, ако не си спасен и не познаваш Христос като твой Господ и Спасител, Той ще те приеме, ще те очисти. Библията казва: ако повярваш, че Той умря на кръста за теб, ако му дадеш сърцето си и живота си и признаеш, че имаш нужда от Спасител и от този олтар започнеш да го изповядваш с устата си, Той ще те приеме и очисти от твоя грях и ще направи чисто нов. Ще ти възстанови като мъжа и жената, които Бог е определил да бъдете още преди създанието на земята. Ще имаш нов живот. Ето защо Исус нарича това да бъдеш роден отново. Ново начало, чисто нов живот, живеейки чрез силата на Божиите обещания и на Святия Дух в теб. Слава на Бога! Искам да отправя призив за всеки, който е нищо в църквата. Моето проповядване е добро за нищото. Павел каза: аз призовавам всяко нищо в Божия дом да удиви този свят чрез Божията сила. Послушайте ме, за да очудиш света, за да удивиш града, за да удивиш семейството си, колегите си, аз призовавам всяко нищо. Бог призовава всяко нищо от това поколение още един път. Още един път, каза Той, ще излея от духа си на всяка плът, да направя нещо свръхестествено от тези, които искат да ме познават по този начин. Докато ние се изправим, балкона, голямата зала, тези отзад можете да застанете между екраните. Елате тук отпред и ние ще прекараме 15 минути хваление. Просто елате отпред и вярвайте на Бог докато дойде. Направете това, което Анна направи. Излейте прошенията си пред Бог, но после вярвайте. И когато Той започне да ти говори и да отговаря на това, което си искал, тогава започни да радваш в добротата на своя Бог. Предвижвайки се напред, моля, дайте място на всеки, който идва. Слава на Бога! Колко от вас тази сутрин могат да кажат: пасторе, това, което чух тази сутрин, е това, което търсих през целия си живот, но живеех извън това Божие царство, живеех в грях, живеех отделен от Бог, живеех живот, който винаги беше далеч от Божията слава. Но днес аз разбирам, че се нуждая от Бог и също разбирам, че Бог се нуждае от мен и това го накара да дойде на земята, да стане човек и да умре на кръста, защото се нуждае от мен. И Той е говорил неща за мен, преди да е сътворил земята. Колко глупаво съм живял извън Него, колко глупаво съм избрал път, който води само към живот, без Него за цялата вечност. Днес аз правя избор да предам моето бъдеще в Неговите ръце. Това не е нещо религиозно, което минава през ума ми. Аз правя избор, решение, всъщност аз давам живота си на друг. Ще му позволя да бъде мой Спасител, но също мой Господар и мой Бог. Ако това е в сърцето ти и искаш да се молиш с мен, само издигни ръка. Слава на Бога! О Исусе, благодаря Ти, Господи! Нека се молим за тези, които идват при Христос днес. Молете се на глас с мен, тези, които издигнаха ръцете си.
Господи Исусе, аз съм грешник и се покайвам за моите грехове. Съжалявам, че ти изпратих на кръста и ти трябваше да понесеш наказанието, което аз заслужавах, за това, как аз живях. Прости ми, Господи. Днес аз отварям сърцето си на Твоето предложение да ме простиш. Приемам Те в моят живот, като този, който умря на мое място, за да ме спаси. Давам Ти моя живот, давам Ти правата над моят живот и Ти давам моето бъдеще. Води ме, ръководи ме в този нов живот, така че Ти да бъдеш прославен над падналите човеци. Благодаря Ти, че ме приемаш. Вярвам, че в този момент аз съм свободен от силата на греха и наказанието за греха. Вярвам, че когато умра, ще отида в небето, за да живея с Бог през цялата вечност. Благодаря Ти, Господи. Благодарете Му. Просто Му благодарете. Ти си